И здравейте хора, аз съм Селян и днес ще ви кажа за ще ви кажа за два филма, които гледах. Филмите се казват Пеки и Отмъщението на Пеки. Тези филми се разправят за едно момиченце. Първият филм е от 2020 година и се разправя за 14 годишно момиче. Филмът е малко и на ужасите. Така. Този филм се разправя за едно момиче, което е загубил майка си. И после загубва и баща си и неонацисти го убиват. И тя си отмъщава. Ама по брутален начин се отмъщава. Това се случва в първия филм, този от 2020, и втория филм се казва Отмъщението на Пеки. Там се отмъщава на едни благородници, така да го наречем. Те така се наричат, защото са убили. Там живее при една жена и ние я убили и тя се отмъщава. Ама не мога да кажа как се отмъщава. Гледайте филма по-добре. Втория филм е от 2023. Аз първия го гледах с българско аудио, втория го гледах с субтитри. Препоръчвам да ги гледате, и това е. Това беше всичко от мен. Надявам се този клип да ви е харесал и ако е така, пръснете един лайк. Абониране с камбанка. Ако искате, можете да споделите клипа в социалните мрежи. Линк към моя геймърс канал ще оставя долу в описанието. Имам геймърс канал, там качвам игри. Линк в описанието. И това беше всичко от мен и чао, до нови срещи!